Диана, ти си част от екипа на Meeting Points, чиято главна мисия е да свързвате хората. Създавате множество културни проекти за опознаване на общността. Логично, по време на епидемичната ситуация тази работа е много усложнена. Може ли да разкажеш нещо повече за проблемите, с които се сблъскахте? Да, беше интересно да преминем през един дълъг процес на това да видим как можем да продължим да създаваме срещи между хората. В началото на пандемията всъщност това стана невъзможно. Невъзможно да присъстваме физически пълнокръвно на едно и също място. И в същото време нуждата от срещане спря, тя продължава винаги да съществува. Така че опитахме се да намерим някакви начини, първо през онлайн срещи, и това да създадем дейности, които да дадат възможност на хората да комуникират и изразят това, което се случва в тях, организирайки работилници, свързани с рисуване и фотография в началото, които се случваха онлайн в Zoom, или просто карахме хората да изпращат снимки, и след това малко по малко вече имаше възможност да правим отново срещи на живо, но те се случваха естествено съобразени с епидемиологичните условия, имаше едно такова друго настроение, друго състояние, в което хората влизат в началото в среща. И всъщност е много интересно това да изследваме през невъзможността да се срещаме както преди, всъщност какво е важно да се случва в една среща по още един начин. И всъщност в течение на времето започваме да мислим за това какви инструменти, какви начини може да използваме, така че да осигуряваме пространство за това срещите да се случват също толкова пълноценно, колкото и преди са били. И така мисля, че успяхме да поддържаме срещите живи, независимо дали онлайн или наживо, физически, когато сме заедно. А по какъв начин проектът отново заедно и експериментите, свързани с него, повлияха на работата ви? Какви промени се наложиха, така че отново да възобновите дейността си по такъв начин? Проектът ни даде много добра възможност да навлезем в дигиталното поле и да видим как може да го използваме, за да продължаваме от една страна да бъдем медиатор или свързващо звено между отделни общности, отделни хора, и в същото време да дадем възможност на хората самостоятелно да изследват. По-конкретно това означава, че създадохме едно предизвикателство, което се казва Fulton Spices Challenge Tour, и в рамките на това предизвикателство използвахме приложение, мобилно приложение, в което през отделни стъпки и предизвикателства хората да могат да изследват един много интересен район, районът около женски пазар. Ние по принцип традиционно работим там, и всъщност това, което се случва по време на предизвикателството, е, че хората могат да преминават през стъпки, отвеждайки ги до продавачи, пекари, ресторантьори, готвачи, сладкари, фризьори, които работят по улица Цар Симеон и около нея. И всъщност това им дава възможност да се запознаят с тези хора. Има участници в предизвикателството, които са били на тези места или са минавали покрай тях, но да речем продавача за тезгяха и оставил продавач за тезгяха. Тоест, те не са имали възможност да се запознаят с него, да чуят историята му, да разберат името на този човек. И всъщност през предизвикателството те имат възможност за изследване и за среща. Тоест, те имат един повод да отидат до тези места, да видят какво има там. Много съкровища със сигурност, много интересни истории. Хората, с които работим в отделните локации, са с много пъстра история. Те идват от Близкия изток, от различни страни. Работили са какво ли не в живота си, имат много богат житейски опит, много интересни мнения за всякакви теми. Аз лично често спирам при тях, когато минавам да си говорим за какво ли не, от политика, през икономика, през социален живот, през това да си мислим какво ли ще се случи по време на пандемията, как живота ни се промени. И всъщност участниците в разходката в предизвикателството също имат възможност да имат такава среща и взаимодействие. Те могат да задават въпроси,
Не е задължително, разбира се, веднага след като изпълнят предизвикателството да напуснат мястото, могат да останат колкото искат и вече знаеки кой стои от другата страна на тезгяха или, или в кухнята, или с ножица в ръка, такава фризьорска, могат да се върнат отново и да... Вече това мисля, че за тях е едно различно място. Дигиталният инструмент, който използвахме по време на предизвикателството, за да го създадем, тази мобилна апликация, приложение, което споменах, всъщност ни помогна много за това да преоткрием дигиталното като инструмент, най-общо казано, за насърчаване или създаване на живи срещи. Тоест, то всъщност изобщо не пречи, а точно обратното. Дигиталните инструменти могат да бъдат много полезни при насочване на хора или при даване на възможност те да се срещнат наживо с някого и това да бъде удобен за тях начин, те сами да го управляват, т.е. те да решават кога да се случи, да решават скоростта на комуникация, времето и така нататък. И мисля, че това със сигурност ще продължим да го използваме и за напред. Сещам се още нещо интересно да кажа, нещо, което намирам за много важно. Имахме едно споделяне, защото някои от хората ни споделят как е било за тях предизвикателството. Имахме едно споделяне, в което ясно си дадох сметка, че предизвикателството върши работата, която искаме да свърши. И отвъд за познанството, то променя нагласите на хората към този район. Тези нагласи, това е просто за масовата нагласа, която все още се среща, е, че това е едно място, обвито с мистерия, по-скоро в негативен смисъл. И всъщност през предизвикателството разбрах, че някои от хората се озовават там по един нов начин и го виждат по един нов начин, вече без тези негативни окраски. Тоест имаше едно споделяне за човек, който се е притеснявал да бъде там или дори леко имал напрежение за това да говори с хората, които са на отделните локации, което вече изчезва след предизвикателството. И това е целта ни да създадем път за това бъдещи срещи да се случват между хората, които са участвали и хората от локациите. Добре, много ти благодаря, че сподели впечатленията си от проекта и се надявам скоро да научим още повече за подобни инициативи.